Изненада! Да видим как се раздвижва това свече. Сигурна съм, че днес тук ще има няколко трупа на деца, които ще висят на таблото. Това, разбира се, звучи много зловещо. Кой? Еми! Ели! На колко си години, Ели? Еми! Еми! С. С. Да. А. Еми! Даде с М. С М. Да, Еми! С М. С Ени. Да. Това ли ти е цялото име? Еми! Еникс. Еми! Ених. Еми! С М. Не мога да го чуя. Гледай си котенцето. Как се казва то? Уейки. Как? Уейки. Уейти. Уейки. Фокси. Не, Уейки. А, Лъки. Това е кабинетът на Дъмбълдър. Точно така, кабинета на Дъмбълдър. А, 055. Не, 0. Не 0. 8. Как беше? Нали знаеш, че на Ченч Братен казват още саравски къщи или къщите на такива, дето таковат. Всичко се оправя на монтажа! Честит рожден ден, скъпа Меган! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Megan! Happy birthday to you! А така.